Здравейте отново, 8 часа и 9 минути. Това е Доброто Европа по Евронюс България. За кого ще има пари в бюджета на държавата? Защо парламента реабилитира инхаус поръчките? И кога ще построим магистрала Хемус? В следващите минути мой гост е Гроздан Караджов, бивш регионален министър и депутат от Има такъв народ. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добро утро на вас и на зрителите. Какво се случва всъщност, господин Караджов, към момента с тези инхаус поръчки? Каква е истината? Вие казахте, че те се завръщат, че сега не само това, което беше спряно по ваше време, докато бяхте министър, ще го платим, ами ще платим и индексацията. Освен това, загубихме и години. Отговориха след черешното ви интервю пред колегите от БНТ, от Министерството на регионалното развитие и благоустройството, че не подготвят никакви тристранни споразумения за автомагистрала Хемус. Помогнете ни да се ориентираме какво става. Много добре вие подредихте хронологията на този голям скандал, който започна през 2021 година. И нека тук да припомним много ясно. На крилете точно на тези скандали за инхаус процедурите, за текущия ремонт и поддръжка на пътищата, изгря политическия така дебют и политически успех се случи на Продължаваме промяната. Те застанаха твърдо за това, че този модел няма да бъде продължаван, че той ще бъде санкциониран, че грабежът на века, както беше наречен от тях, че изнасянето на сакове и на куфари с пари от банките ще бъде преустановено. Тоест, очакваше се да се случи нещо ново, нещо, което да замени порочните инхаус процедури. Това е цитат на точно думите на техните ръководители. Какво обаче се случи в момента? След конфигурирането на Продължаваме промяната в управление, благодарение на коалицията им с ГЕРБ, а вече и с ДПС, тяхната съвест рязко беше заглушена. Вече няма думи, с които да се търси отговорност за случилото се. Няма и думи за това как ще бъде оправен този недък. Напротив, имаме действия от страна и на новия министър, и на управляващото мнозинство в точно обратната, бих я нарекал, същата корупционна схема, с която се случваха и преди инхаус процедурите. Конкретно. Защо? Само секунда. Защо се прави това и само да направим и така уточненията? Вие казвате коалиция, но коалиция няма и двете страни го отричат, че това е коалиционно управление. А пък за ДПС вас, съвсем. Извиняйте. Не става въпрос според мен или според вас, отричат, за хората, които участват. Ето, това искам да кажа. Ако те отричат, че са в коалиция, означава, че ги е срам да са в коалиция. Но няма анализатор, няма политолог, когото да не съм чул да говори открито. И аз открито ще говоря за тристранната, тройната коалиция на ГЕРБ, ДПС и Продължаваме промяната, Демократична България. Тази коалиция е ясно заявена в парламента. Тя гласува заедно по определени въпроси, включително и за бюджета на държавата, за който, ако остане време, ще говориме. Тя има вече поредица от решения в Народното събрание, които я конфигурират. Не просто това. Тази коалиция вече разпределя властови ресурс помежду си. Пример БНБ, където има трима души, които са предложени. ГЕРБ предлага председателя. Корнелия Нинова оттегли третата кандидатура, защото всичко било нагласено да спечели Радев според нейните думи. Да, но за подуправители. Вижте, аз говоря общо триумвирата. На ГЕРБ се дава председателя, на Продължаваме промяната един зам-председател и на ДПС другия зам-председател. Вие знаете имената, ние ги прочетохме от трибуната. Казахме и как трябва да се структурира този конкурс, именно да се сложат биографиите, само да им се махнат имената, но да остане ЕГН-то, за да не се случи някаква грешка и така да ги избереме по-демократично му в кавички. Както едно време преди Тодор Живков са ги избирали, така ги избираме и в момента. Това си е коалиция на Келепир. Няма спор по този въпрос. Искам да не си губим времето с тях. При предния път, когато се повдигаше въпроса за избор на шеф на БНБ, тогава и вие имахте кандидатура. Въпросът е, че Каримански вече не е във вашите редици. Това не го прави по-малко достоен да вземе тази позиция. Бих искал да кажа, че ние сме го
предлагали, защото е от нашите редици, защото е достоен да вземе тази позиция. И няма смисъл, ние не предлагаме нито една позиция за регулатори този път. Тоест не е само за БНБ, това е наша принципна позиция. Няма никакъв смисъл при този орташки начин, по който се разпределят позициите, ние да вкарваме нови имена, които да бъдат очернени от тях, очевидно няма да бъдат избрани. Нали разбирате, че няма никаква логика партия с 11 души представителство да предложи човек, който да бъде буквално разкостен за без никакъв шанс да спечели. Разбрах ви. Кажете за инхаус процедурите. В крайна сметка ще се спазват ли тези стари договори? Няма ли да се спазват? Какво се случва? Това, което знаем от министъра на Продължаваме промяната е, че продължават инхаус процедурите, че няма друг начин по който да се продължат. И това, което единствено разбрахме от него, че ще бъдат направени стъпки за ускоряване на строителството на Хемус и на пътя Видин-Ботевград. Какво се крие за това обаче? Крие се една нова схема, една нова корупционна схема за вторично разграбване на инхаус договорите. Тъй като инхаус договорите бяха на обща стойност 3,9 милиарда, сега беше казано, че те не просто ще бъдат, по тях бяха разплатени 35%. Милиард и 300 милиона бяха дадени, като и до момента за част от тези участъци няма дори проект. Но парите са дадени преди 3 години. И си стоят във фирмите или кой знае къде са, по Усакова и по Чували, както казваше Бойко Рашков. Сега тези пари, които трябваше да гарантират материалите, суровините, машините да се закупат и така нататък за строителството на магистралата, за да не се влияят от инфлационни процеси, вие си го спомняте, сега тези суми до останалите ще трябва да бъдат индексирани, казва Продължаваме промяната. Тоест не само вече тия договори не са незаконни, не са порочни, не са корупционни, а напротив, те ще бъдат индексирани по думите на Цеков с 30%. Това, което се крие обаче зад ускоряването, се крие въвеждането на няколко нови играчи. И те няма да станат през АПИ или през Министерството. Тези нови играчи са вече въведени в държавното дружество Автомагистрали. Защо са им тези нови играчи, които до сега не са били в схемата инхаус? Ами защото това са приближени на новите управляващи, откъдето очевидно ще трябва да тръгнат новите сакове и новите пачки. А не може ли това да са други фирми, които да бъдат вкарани в състезанието, така че да има повече прозрачност, повече конкуренция и по-добри резултати накрая? Точно така. Къде обаче е състезанието? Вие чули ли сте да се отваря процедура за съревнование? Няма процедура за съревнование. По какъв механизъм обаче ще се случи това? Вие казвате, че има тристранни споразумения. Какви са тези тристранни споразумения? То вече се е случило. Тези нови играчи са инсталирани в Автомагистрали. Те са приети. То става на тъмно. Управителният съвет се събира, министъра му се обадил по телефона и управителният съвет е гласувал 3-4-5 нови фирми. Само че от министерството казаха, че кой определя цените? За тях е новина, че има тристранни споразумения, за които говорите вие, с които ще се индексират съществуващите порочни инхаус договори за строителството на автомагистрала Хемус и това ще ускъпи строителните дейности с 2 милиарда лева. Ако Гроздан Караджов разполага с такива тристранни споразумения, го призоваваме да ги предостави на отговорните институции. Точно така. Тристранните споразумения, които са замислени от Министерството, те са за да се прехвърли чрез поръчителство гаранциите за магистралите, които досега никой не ги носеше. Тези гаранции оставаха в държавното дружество Автомагистрали. Представете ли си, някой друг строи магистралата, дали я строи добре или не я строи добре, няма никакво значение, но накрая, ако се случи нещо, плаща държавното дружество, т.е. всички ние от бюджета. Намесването вече на корупционния елемент тук е разширяването на кръга на участници. Ако приемем, че някога сърцевината на това защо са порочни инхаус договорите, тя е защото са избрани фирмите без търг и без конкурс. Какво прави сега промяната? Избрава още няколко свои фирми, които ги е добавила. Вече са добавени. Не е имало търг, не е имало конкурс. Казват от Министерството, че няма такова нещо, че не са работили по такива споразумения, не са разпореждали изготвянето им, не са уведомявани за съществуването на такива.
Призовавате ви да дадете тези документи. Аз ви ги показах на телефона си преди малко и няма никакъв проблем да ги покажа и на екраните ви, така че... Пратете ги, аз ще ги покажа на зрителите. Ако пратете ми ги на какъвто... На каквато платформа искате. Те са в някакъв файл ли? Моят телефон може да се свържи с плазмата технически. Колегите мисля, че ще могат да го направят. Това са договори, които са тристранни договори. Вие ще ги дадете ли на институциите? Разбира се. Така че няма смисъл. Кажете ми... В Viber ги претете. В момента се... Да, тогава ще трябва да ме изчакате. Защото все пак... За да покажем, ако имаме възможност и на зрителите. Тоест, вие ще ги предоставите на институциите. Да. Само да видя дали мога да ги отворя. Това е някакъв формат. Така. Колеги, ще имаме ли възможност сега да се включим? Само секунда. И да коментираме. Така. Виждате ли? Така. И това, което е договора. Момент. Добре. Ето, договор за поръчителство. Така, обяснете ни какво виждаме всъщност. Раздвижете го малко нагоре и ще видите, че автомагистрали от една страна, от друга страна Агенцията за пътна инфраструктура и от трета страна са онези истински изпълнители на автомагистралата, които бяха избрани без търг и без конкурс преди време. Сега тези подизпълнители на автомагистрали трябва да поемат гаранция върху изработеното и към Агенция пътна инфраструктура и това нещо се извършва по този начин, чрез поръчителство. Ама Министерството обаче... казва, че не са изготвили те подобен документ. Може ли това да е нещо друго? Откъде го имате? Ами не може да е нещо друго. А Вие откъде точно го имате? Това, откъде го имам е въпрос на, както се казва, на доверие като към народен представител, който се грижи за интересите на хората. Няма как да искате да ви казвам имена, откъде го имам. Мисля, че не е етично. Тоест не искате да разкриете този източник, но сте сигурен, че той е надежден източник. Аз съм абсолютно сигурен, че това е подготвено в автомагистрали, познават го в АПИ, документът е разработван в тези две институции и ако бъдат разпитани от органите служителите, които са го изготвили, то те ще си кажат истината. Там няма кой да иска да лъже и да влиза в някакви проблеми. Тоест сега се обръщате към министъра и му казвате това са договорите? Ето го договора за поръчителство, с който вие се задължавате да изплатите на 100% всичко към тези фирми, без изобщо да е ревизирано, така да се каже, миналото, без да е отчетено какво правим с авансите, които вече са били дадени. И най-после, зад гърба на тези тристранни споразумения, се въвеждат за други дейности, някакви други дейности, нови играчи. Там разчетите, които направихме, и тук вече може да стъпим на една експертиза, която и на мен може малко да ми имате доверие, т.е. да не търсите източника, между 15 и 20% ново оскъпяване ще има, тъй като там горе-долу е нагласена схемата да се плаща за труд и за други уж непредвидени неща, които ще трябва да изникнат в автомагистралите. И тук е разковничето. Тук е черната кутия, там е скрит рушвета, там е скрита цялата корупционна схема. Аз призовавам и от ГЕРБ да се заинтересуват от тая работа, защото тези действия на Продължаваме промяната ги влачат в нов корупционен скандал и в нова инхаус схема. Защо е нова инхаус схемата? Пак искам да обясня, защото наистина материята е много сложна и е хубаво да бъде разбрана. Инхаус не е лош сам по себе си. Той е лош, когато се прилага в заобикаляне на закона. Т.е. заобикалянето на закона е нарушаване на закона. То даже е престъпление. Защо няма никой обвинен на една друга, друг разговор между мен и вас. Сега пак без търг и без конкурс. В заобикаляне на закона се добавят нови други дейности, които обаче си съществуваха и се разплащаха досега като уж нови дейности и второ се добавят нови играчи към схемата, които са очевидно някакви приближения на управляващи, иначе как са се появили там. Кой е обявявал, че изобщо се набира? Знаете ли колко български фирми могат да изпълняват пътища, но те не са поканени?
Това, разбрах ви. Според мисля, вас, че не е ли корупция? Обяснихте ясно вашата гледна точка. Сега Министерството да каже защо не знае какво става в собствения му двор. На Министерството. Очакваме реакцията в следващите часове, надявам се. Няколко са актуалните теми, имаме 3 минути и по-малко дори до края на разговора. Как ще коментирате изявленията на президента Румен Радев по повод Украйна? Искам да стане ясно, че Украйна настоява да води тази война, но също така трябва да е ясно, че сметката се плаща от цяла Европа. Очевидно е, че Украйна не води тази война. Тази война на нея е натрапена. Агресора в уравнението Украина-Русия е ясен. Това е Русия. Ние имаме твърда позиция в Има такъв народ по въпроса, че Русия трябва да се оттегли в собствените си граници и тогава можем да приемем двете страни да преминат в мирни споразумения. Всичко друго би означавало, че наистина, ако някой почука на нашата врата и каже, бих искал да си завзема тук едни територии, защото има много турци, примерно, в тях, ние очевидно ще възразим на това и ще потърсим подкрепа от НАТО. Това е нашата сигурност. Някаква реакция спрямо думите на президента, това, което той изразява като позиция, трябва ли да се търси от страна на парламента? Не мисля, че трябва да се влиза във война на институциите. Аз и като министър никога не съм коментирал думите на президента. Сега за първи път казвам моята принципна позиция по казуса Русия-Украина, тя е принципна позиция на нашата формация. Не коментирам поведението му, защото това, от което имаме нужда, след това торнадо на продължаваме промяната, което разруши българските институции, е укрепване на институциите в България. И война на институциите не трябва да се допуска. Не коментирам думите на президента, коментирам своята и наша принципна позиция. Финална минутка, ако можете да кажете 2-1 за референдума, трябва ли да има такъв референдум за еврото? Трябва да има референдуми. Трябва да има всякакъв референдуми. Нищо, че противоречи на договора, който са подписали с Европейския съюз. По принцип. Дали противоречи или не противоречи, ако бяхте с мен на правна комисия, щяхте да чуете професорите и от двете страни. Има еднакъв брой, които твърдят, че противоречи и не противоречи. Когато има спор, работата на народния представител е да даде доверие на народа на експертите. Си. За бюджета, и да го прати в Конституционния съд. Вашия основен приоритет в държавния бюджет. Какво направихме ние? Ами основният приоритет е да се дадат анализи, а не само празнословия, как ще се съберат тези приходи. Имате 4,7 милиарда надписани в приходната част и абсолютно неизвестно е как ще се справя държавата, ако тези, а най-вероятно тези трите прихода, които са надпланирани, няма да се появят. Над 1,7 милиарда няма да влязат от ДДС, близо 1,5 милиарда няма да влязат от втория транш на ПВУ. Защо? Изядохме времето с Инхаус, иначе щях да обясня всички тези факти. Свърши времето. Последно изречение. Ами това е общо. Това взето. Е. Имаме и допълнителни около 1,7 милиарда, които са за реформи, които няма да се случат. Гроздан Караджов, Има такъв народ. След малко ще чуем и ГЕРБ СДС. Ще ни гостува лидера на СДС Румен Христов. Следват новините. Останете с нас.